Захариев, без да се крие тази вечер. Кирил Петков, предприемач и моя колега, модератора. Очакваме го да дойде Кирил Петков и моя колега, модератора тази вечер, госпожа Теодора Гандова. Заповядайте. Здравейте! Много благодаря на Перник, че ни посреща и е първия град, който ни посреща на нашата обиколка из страната. Защо избрахме Перник? За да излезем от жълтите павета. И подготвяйки тази среща, първо искам да благодаря на всички доброволци, които участваха в организацията на тази среща. Преди една седмица бяхме в село Гигинци и Кошарево и снимахме Сурова. И този плакат, който виждате, е благодарение на изцяло доброволния труд на хората от Перник, на разпространението, изработването на хората в София. Това е и нашата заявка. Всичко да правим по различен начин. Защо избрахме Перник? Подготвяйки тази среща, се натъкнахме на един интересен факт. Градът за миналата година няма нито един подаден сигнал за корупция. А в отговорите на въпросниците, които аз получих, проблем номер 1 на Перник всички поставят като корупцията. И дойдохме да видим този парадокс. Защо това е така? Тъй като знаете, нашия фокус е корупцията. И искаме да ви чуем вас, да разберем от вас защо това се случва и как се случва. Идеята на срещата днес е последният начин я предлагаме. Първо ще дам думата на господин Христо Иванов и след това очакваме от вас да ги разкъсате от въпроси, за да може да чуете отговорите. И дали след това ще попълните декларациите за членство. Така, след това ще има за медиите в 8 часа възможност и те да си зададат собствените въпроси. И след това хората, които са се регистрирали на сайта, ще можем да поговорим съвсем честно и откровенно. Ето и предприемача Кирил Петков. Така че сега давам думата на господин Христо Иванов. Здравейте, чуваме се. Изключително ми е драго да се видим. Благодаря много за представянето. Ние наистина тук приключихме с процеса по подаване на документи за регистрация на партията. Намираме се в изключително ранен етап на създаване на политическата сила Да, България. И това е първото място, в което идваме, за да започнем своите срещи в страната. Както знаете, Да, България изникна от една невъзможност. И това е невъзможността всеки един от нас да накара институциите и българската политическа система да решава проблемите на хората, да решава тези проблеми, които наистина касаят всеки един от нас. За корупция се говори, всички чуваме за нея, всички четем за нея, всички виждаме най-важното. Така по избори и политиците се сещат за това да кажат понякога друга дума за нея. Но след това се забравят. И няма последователно усилие за изчистване на страната от тази проказа. Но Да, България изниква и по една по-важна, по един по-важен повод. И той не е просто как да се справим с корупцията, е голям въпрос как да осигурим добро развитие на страната. И ние разглеждаме борбата с корупцията, елиминирането на корупцията не като крайна цел, а като най-важната предпоставка или най-трудната за елиминиране предпоставка, за да можем да стигнем до тази друга по-голяма цел, която е развитие на страната. И то такова развитие, което да е балансирано, което да не се случва на петна, както в момента се случва в страната.
развитие, което също така да бъде споделено с по-широк кръг от граждани, а не просто да бъде развитие за малцина. Тук с мене са няколко души, аз специално искам да подчертая Кирил, който, освен предприемач, човек, който е правил изследвания за това как може в конкретни места да се задвижи икономическата машина на развитие. Днес сутринта имах разговор с няколко предприемачи. Те ми казаха едно нещо, че освен корупцията, която е проблем номер едно за тях, за правене на бизнес, за инвестиции в България, проблем номер две е работната ръка, образованата работна ръка. И това, че те нямат къде да намерят в България обучени работници, които да имат необходимите компетентности. И всъщност България в това отношение е в едно доста парадоксално състояние. Това е страна, която едновременно има безработица и има недостиг на работна ръка. Защото има предприятия, има инвеститори, които не могат да намерят достатъчно обучени работници. Говорих с един приятел от Перник и той ми каза едно от нещата, които в последните години са изчезнали тук, са професионалните училища, техникуми. Това е нещо, което би трябвало да създаде тази работна ръка, която да стане основа за привличане на инвестиции в Перник и хората тук да могат да разчитат на работна ръка, на работни места. Този разговор за нас е изключително интересен и аз се надявам, когато почнем с въпросите и с отговорите да отделим някакво време на него, защото за нас Перник е важен не просто като най-близкия до София град, побратим дори на София и толкова неща ни свързват, но и едно от местата, където има трудни за решаване проблеми. И с институциите, и с огромната задлъжнялост на общината, и с това, че публичните услуги, които се представят на толкова ниско ниво. Чуваме за проблеми с транспорта, с сметоизвозването. Но за да можем да говорим за трудните места, където да се надяваме да тръгне развитието на страната и икономическото развитие. Да, България ще се яви на тези избори. Тя ще се яви на първо място като политическа сила на тези хора, които имат кураж да се справят пред корупцията и да поставят този въпрос за решаване. Аз съм само един от хората, които трябва да го правят това нещо. Може би в момента съм най-видим, със сигурност няма да остана така дълго. Както знаете, като министър на правосъдието, аз се опитах да поставя темата за корупцията не просто като нещо, за което си говорим. Аз съм единственият министър на правосъдието, който конкретно е инициирал дисциплинарни производства срещу магистрати, като тяхното поведение създава подига въпроси за евентуални корупционни мотиви. Имахме изключително тежък сблъсък с корумпираната прослойка в съдебната власт около Софийски градски съд, който е изключително важен съд за страната. Имахме изключително тежки сблъсъци с корумпираната прослойка в съдебната власт около моето настояване в прокуратурата да почне да върши работа. И в крайна сметка това, което аз видях в своя опит, е, че без организирана политическа сила, която наистина да бъде обединена от волята да се справим с корупцията, това усилие не може да стане. Отделни хора, които искат да направят нещо и получават тази възможност на благодарение на някакъв шанс, няма как да свършат тази работа. Ако искаме да решим този проблем и да можем наистина да разчитаме на здрави институции, да можем да разчитаме на политическа система, която наистина е отчетна на хората и се фокусира върху техните проблеми, ние трябва да се обединиме по един нов начин. И като казвам нов начин, имам предвид, че да, България наистина се опитва да започнем чисто и това е много важно за нас. Съществуващите политически партии са част от една система, в която, и която е добре познана на място, в която местата в общината се превръщат в източници на партийно финансиране, в която много хора са поставили по един и друг начин в
принуда да гласуват на изборите, не както те биха избрали и не заради техните интереси, своите работодатели, които зависят от обществени поръчки, зависят от общините. Тази система, която част от нея са партиите, част от нея са институциите, част от нея са различни икономически играчи, трябва да бъде разчупена и с нея трябва да се сложи край. Нашия начин да почнем да правим това е като изграждаме една партия, която се финансира изцяло от дарения на хора, които застават с името си. Тук става дума за вече над 1000 души, които така този месец или даже по-малко от месец, през който ние сме се обърнали с тази молба за дарение, са ни дали своята подкрепа. В огромната си степен това са съвсем малки суми, но те са най-важни за нас, защото човек, който може да отдели 5 лева и го прави и може да го убедиш да направи това нещо, означава, че наистина си успял да го убедиш да го направи това нещо. Това е залог, че да, България няма да зависи от така хора, общински фирми, един или друг едър предприемач, който вади куфари и дава пачките без да ги гори. За нас е много важно да знаем, че всеки човек, който е наш член и всеки човек, който ни е дал 1 лев,